Искам шампуан такъв специален, а простиризване. Какво ще го правиш? И се мие с косата. Що? Каква искаш да ти стане? И ето така. И ето така. Ага, разбрах. И Харесваш ли са? Да. Да. Ма с такава прическа се харесваш, така ли? Не си я виждам, да не се харесва. А що се срещаш постоянно? И другите ме харесват. Кои са тия другите? Другите харесват. Кои са те? Другите. Аз те харесвам. Не ти Юли, другите. Другите. Той Юли и той те харесва. И другите, Кои са те? които ходят и Юличите. Че ти те харесва, ти си много хубав. Кои са тия? И що искаш да те харесват? Какво има да ти харесват? Не знам. Тогава, що е важно за теб те да те харесват? Кажи. Ми трябва. Трябва да те харесват. Да. А теб на кой ти харесва най-много прическата? На кой прическата ти харесва най-много? Стига. Моята. Твоята. На кой искаш да приличаш? Никой. На никой. Мислех, че си харесва на някой прическата специално. Да, ето така. Такава прическа искаш. Да, и ето така. Година и така направя. Ага, добре. И друго? Какво друго? Ти ми кажи друго. Как искаш да изглеждаш? Друго не искам. Друго не искаш. Ама знаеш, че муцуната ти е доста мръсна. Не. Това не те ли притеснява, че хората няма да те харесват? Не. Само прическата е важна. Да. А зъбите, че не са ти мити днес? Не. И това не те притеснява. Добре.